ще ви кажа, за един доста по-оригинален начин да тормозиш мъжа си. И Ани, почеш. Правилният човек ще представи тази. Това е тормоз. Бабата на Жоро, да не вярва, дай ми нож да си прекъцкам вените и да се свърши с този живот тук. Кажи, моето не е точно тормоз, плюс това сега ще видиш, жената изкарва добри пари от това нещо. Сега ще ви покажа една филипинска дизайнерка, която е поставена пред доста лоша ситуация в така областта на коронавируса. Тя няма къде да представи своите нови туалети и модели, няма къде да ги продава, тъй като магазините са затворени. И един ден ни хрумва, че вместо да снима на модели, които така или иначе не може да срещне в тази обстановка, снима всичко на мъжа си, докато той спи. Сега този човек защо спи така, все едно някой го е нокаутирал, не мога да ви кажа. А дали спи наистина на като... Сигурно ли си, че спи? Ами не съм сигурна дали не го отрепала преди това, но... Значи винаги бих я подкрепила, така или иначе, да го отрепала по-толкова. Еми някакъв мъж, който само спи и нищо не прави, поне да свърши някаква работа. Така, мъжа и нищо. Точно това е била идея. Ти си добра като характер, искам да си кажа. Тя казала, че мъжа е мързелив и мърляв, но тя ще го използва по такъв начин, че да може дори от него да успее да изкара така една добра сума. Ето, всяка вечер го снима. Поне нещо да върши. Това, което тя казала, живота ми предложи лимони заради обстановката с COVID и аз си направих лимонада. Та ето вижте от един мързелив, мърляв мъж как може една хубава лимонада да излезе. Представила си всички туалети и всичко е супер в филипините, в нейното семейство. Така както го представи с цифричките, които виждам там, все едно продава мъжа си, а не продава моделите. Това са цените на рокличките, само да кажа. Ама роклите не струват, Николч. Не. Криси, според мен, ако са облечени на една така жена с 90-60 на 90, по-добре ще изглежда. Ами филипинска мода, Криси. Да, да. После ще минете всички тук през метъра, да знаете. Всички през метър. Сега, колеги, спомняте ли си от близкото минало едно парче фото? Моля фото, кой не ме е забелязал. Е, Богдан Томов, естествено, човек, който започва деня си с нашето предаване на кафе. И кой може да бъде по-компетентен от това да ни каже как се създава перфектното селфи, освен Богдан Томов? Да видим това видео. Как минава един твой ден и с какво се занимаваш в момента? Всеки един ден ме прилича на предишния ден, на следващия ден, на миналия преди седмица, преди месец, защото това е от март месец. Всички сме така. Цялото ми семейство се стремим да правим неща, да се разнообразяваме. Например, преди спорта ни беше така и навън, с повече движение. Сега започнахме да ползваме пътеката вкъщи, велоргометър. Там е моята сила, както и гири. Човек като се застоява и друга му е психиката. Когато е поспортувал малко, диша по различен начин, вижда живота така оптимистично, абе, усеща сила някаква. Разбира се, с кафе започва деня, с на кафе започва деня и така позитивността, която така получаваш от добри хора, от симпатични хора, от мъдри мисли, от шеги, от самоирония, тя целият ден те държи. Сещам се за виц, който си споделял, че ти е любим. Как можем да накараме различните националности да се вакцинират? Българите можем да ги амбицираме, като кажем, че това става с връзки. Защо обичаме всичко да става с връзки? Българите, когато нещо е с връзки, то при всички положения е много по-хубаво, отколкото това, което е на щанда в магазина. Това си стои още от това време социалистическо и сега продължава също да е с връзки, ако е, значи е по-така. Но мога да кажа, че това с връзки не е валидно само за България, валидно е за почти целия свят. То носи привкуса на онова от преди 40-50 години, когато нищо нямаше, дето се казва по магазините, и когато някой извади под щанда, я виж какви испански обувки, и ти вече си най-щастливия човек на света. Друго си е с връзки. Фото моля, най-известната ти песен. Ако сега трябваше да си направиш селфи с някого, с кого щеше да е то? Аз много харесвам селфи, даже някой път ми предлагат, ето бе, дай, ние ще ви снимаме. Селфито има една особена атмосфера. Селфито е една близост с човека, с който се снимаш. Или дори сам да се снимаш, винаги можеш да измислиш послание с снимката, да тя да не е случайно, да застанеш на ъгъла, който, отзад, ето това се вижда и така. Това е изкуство. Изучаваше в Американския университет Париж дъщеря ми, поне тя глобални комуникации завърши, сега завършва магистратурата си. Имаха и селфи. Изучаваха. С кой бих си направил селфи? Човек замисли се и казва, ми сигурно с много хора, а всъщност най-важното селфи с моята съпруга и дъщеря ми,
Защото това е селфито, селфи на човека. Всъщност, се замислям, че ние тримата имаме много малко селфита. И сега, като се прибера вкъщи, ще направим едно хубаво селфи и тримата. Аз така, като ми разказва, се сещам за... Наистина исках да си направя едно... То няма да е... Не трябваше да се казва точно селфи, но... една снимка. Исках да съберем всички мъже в фамилията, защото при нас жени за добро или за зло няма. Ние сме само момчета. Баща ми, чичо ми, неговия син, аз, брат ми, моите деца, децата на братовчет ми. За съжаление, чичо ми почина. Но наистина... Аз все си мисля, че колкото да говорим, че едно време с всичките тия техники, които имаш и снимката, не, ти трябва да си вземеш лента, да я сложиш, после да снимаш, има 30, еди колко си пози имаш, да внимаваш какво снимаш, пък осветление, пък после да се промива, пък сега штракаш една снимка, харесва ти, оставяш, не ти харесва и стриваше. Все пак си мисля, че е по-добре това, което имаме тази възможност сега. Окей, по-малко сръчни сме станали. По-малко сме станали с тия умения, които да уважението от това, че нали, ти си направил снимка и трябва да имаш уважение, така че да я сложиш най-малкото в албум с други такива, които са Люка, и на мен ми харесва това, което казваш, но пък с онзи стария фотоапарат не можеш да си направиш селфи. Можеше, имаше такива. Вуйчо ми правеше, имаше един апарат, който го нагласеше така, заставаше и всички се снимахме. Обаче аз пак не мога да разбера разликата между селфито и между нормалната снимка, не селфи. Криси, защото Боб ти обясняваше миналия сезон, ти нищо не разбра. Боб Томов казва, тук има специално послание в селфито, ти заставаш на един ъгъл и примерно той ъгъл е много важен. Еми, добре, ако ме снима Дарко на този ъгъл, не се снима аз. Каква е разлика? Особена близост и близостта е, аз не съм човека по селфитата, но си представям, че ако аз правя тази снимка на себе си и на това, което е зад мен, просто е през моята гледна точка, кое искам да се види, кое е хубаво според мен, а не при ти да ме снимаш, ти ще имаш кое е хубаво според теб. А да гледаш главно ти да излезеш добре, това е посланието. Не знам какво друго послание. Има и нещо около теб, което да е на фона. Аз като гледам селфита, се снимат на никакъв фон. От нас Анди най-разбира от селфита. Не, сега, не, ама защо... В някои ситуации ми прави впечатление, че селфито се... За селфито се говори като нещо леко така срамно, малко така под... Не е толкова културно ли? Не знам и аз дори как да го обясня. Селфито според мен си е точно каква е разликата. Дали аз ще си хвана сега сама и ще правя 10 минути и така, докато ми стане снимката. И ще помоля, Георги, я ме снимай и така, небрежна ли съм? Да, каква е разликата? И снима, и винаги всички случаи се снимаш, някой те снима по 10 Ами аз не мисля като теб, аз мисля като Никол, точно в селфито имаш възможността да проявиш творчество. Дарко преди малко снима и казва, тук си ми качна на рамото, тук ще обърна, искам това да се вижда. В другите снимки има толкова много възможност за творчество. Може, но ти присъстваш в тая снимка и става през твоя другата снимка. Ама Гала, аз съм забелязала, че творчеството е главно в една специфична форма на устата. Това правят и се снимат така. И това го има, Криси. Но начините, по които... Криси, ти още миналата година би трябвало да знаеш, че най-доброто селфи се прави ето така. Добре, бе, да видим зрителите какво казват. Да, ни помолихме нашите зрители да ни спращат забавните си селфита и доста от тях откликнаха. Това е само една малка част, само да кажа, понеже много хора ще искат да се видят. Валентина Петкова ни изпратила морско селфи на дъщеря и Ванеса и ги поздравяваме и двете. Какво имаме? О, имаме Митачко Айлячко, който ни пише, здравейте, не сме много усмихнати, но по кой може да се похвали с селфи с крум страшни? Да, някъде е пътешествие. Ето, виж, да, и творчество. Аз много обичам и тези забавните филтри с аугментирана реалност, които те превръщат в нещо много смешно и забавно. И ето тук един симпатяга. Това е моето забавно селфи с моето куче. Наистина сте много симпатични. О, кучето колко е мило. Вижте как се облегнало на него. Да. Като има животно, обикновено не забелязваш човек. Да, много хора ни изпращат. Между другото, наистина предимно с животинки и с дечица ни изпращат. Така че може би не са ни чак толкова егоцентрични. Тук ми харесаха всички. Можеш ли да покажеш някой от тези актуалните? Не може да няма. Това куче е затиснато. След малко ще прата такава с куче. Кажете за абревиатурата СМЧ. След малко ще ти пратя. Каква е абревиатурата? СМЧ. Самоснимачка. Не, силно мой човек. Силно мой човек. Силно мой човек.
Богдан казва, че според него и на друго място в света го има този парадокс, да го наречем така, връзките. Но според мен връзките в оня си мащаб, който бяха от това време, и още остава като че ли в нашето съзнание, май само в бившите републики ги има. О, Юли, днеска толкова неща стават с връзки, пак че... Абсолютно. С връзки или контакти по някакъв начин? Е, наричаме ги вече контакти. Да. Но така или иначе това пак се връзки. Ама това си е световна тенденция. Това не е, смисъл, да. Не е само при нас това. Но аз предполагам сега, не знам как е примерно в задъл може пияна би, и може би заради по-големите работи, а защо? А не като при нас, примерно, да имаш връзки, за да запишеш детето си на детска градина, да речеме. Да. Затова, според мен, връзки на запад от Драгоман по-малко се използват, не знам. Дори да не използваш връзки, симпатиите вършат същата работа. Ако на мен ми е симпатичен човекът Еди кой си, да, ще го пусна да мине преди другите, да, ще му помогна, ако мога с нещо. Така че пак е същата работа. Симпатиите не е съвсем така. Примерно, ако трябва да отидеш в братска Германия, да речем, не знам. За едни или... други симпатии след малко ще поговорим, Юлка, за да, далеч по не, братска Германия, по-интимни, за феромоните, за афродизиаците, за билките, за подправките, които ни карат да погледнем с други очи партньора и нощта с него. Даре, специално за теб, тъй като ще направим лесни рецепти. Едната е любовна рецепта с вино, но ти не пиеш, сме избрали и друга. Да има и за хора като теб. Издай повече устна там. Не се снимам селфи. Хора, казвам ви, не, просто... Дайте реклама да видим. Штраф Марието на портрет. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop. Skip it. I'm too hot. Hot dang. Caught a pole.